Какво става, Таня Майни? Идвам с едно много бързо съобщение за вас. Само да кажа, че днес, 9 януари, няма да има стрим. Няма да има стрим тази събота. Ще има утре, неделя. Както знаете, всяка сряда за събота и неделя. От 9 часа стримам вечерта, но днес тази вечер няма да имам тази възможност да стримам. Така че чакам ви утре, 10 януари, от 9 часа вечерта на моя стрим. Ще има giveaway отново, бетване и накрая някаква игра. Надявам се да се валят тази вечер, дори без стрима. Утре ви чакам на стрима. Това беше кратко съобщение. Чао, чао, до утре.